За социална политика ще говорим в следващите минути на нашето предаване. Знаете, ново заседание на Тристранния съвет имаше вчера с важни мерки, свързани с справянето с ситуацията заради COVID-19. Разширява се обхвата на секторите, които могат да кандидатстват по мярката 60 на 40. Как схемата ще продължи да работи и до кога? За това ще говорим в следващите минути с Пламен Димитров, президент на КНСБ, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Добро утро! 60 на 40 и след извънредното положение, извънредната епидемична обстановка. Достатъчно ли обаче до края на септември да бъде тази мярка? Министър Сачева заяви вчера, че ако е наложително, ще се продължи и до края на годината. Със сигурност до сега действието на 55-то постановление, което завършва днес всъщност своя живот, показва всъщност ефективност. Сигурно може да бъде по-висока, но данните, с които аз разполагам към настоящия момент, с последното плащане, което НОИ ще направи днес по зададените заявления от работодатели, всъщност показва около 134 милиона лева към момента. Естествено има плащане, което ще продължите през юли, и най-вероятно ще стигнат около 200 милиона лева, за около 160 хиляди души. Това са ЕГН-та, т.е. не са заплати за месеца, просто конкретни физически лица, които са им запазили заетостта, и това е ефектен. Тези хора ще да бъдат безработни към настоящия момент. Ефектът, който оцени към момента предварително, ще видим дали се случи, министъра на труда вчера за новото постановление, което почва да действа от утре, всъщност, че ще обхване за тея 3 месеца до края на септември около 300 хиляди души ще бъдат подкрепени, затова се разширяват и секторите, в това число и сезонните такива, хотелиерството, ресторантьорството, в това число много ясно и ярко, както и съответно пътническия транспорт, създаден пред скоба. Около 300 хиляди души и разхода ще бъде някъде около 450 милиона, сигурно най-вероятно. Тоест милиарда, който се чурихме дали ще изхарчи в край краищата, до края на годината очевидно ще върши работа, за да запазим заетостта в едни граници, които са прилични. Ако това се случи всъщност, заетостта ще намалее само с около 2%, което значи само с около 65 000 души, общо сума сумарно, спрямо миналата година, което е доста добро постижение. Да припомня, че в кризата 2009 година загубихме 450 000 работни места. Но това е оптимистичният сценарий ли? Да, това е оптимистичният. Тази мярка като цяло беше критикувана, беше поправена. Точно така. Повечето от работодателските организации имаха много забележки и предложения по предишното, по сега действащо, всъщност до днес постановление 55. Сега изчистиха ли са тези неща? Голяма част от въпросите се изчистиха. Аз даже трябва да подчертая, че това е едно, може би, не толкова честите заседания, при което ние имаме относително пълен консенсус, бих казал, по мярката. Естествено, нашите претенции бяха за по-широк обхват, за намаляване на администрацията, скъсяване на сроковете. И това, което спомена господин Димитров, трябва да бъде подчертано още веднъж, може би. Към момента ние ми е загубени над 110 000 работни места. Това са регистрираните безработни в плюс към 18 юни по данни на Агенцията по заетостта и Министерството на труда. Далече сме от тези 400 хиляди, които загубихме 2009-та, да речем, 2008-2009-та, до към 2010-та. Голяма част от тези хора, знаете, че напуснаха страната и вероятно малка част от тях ще се върнат. Независимо от това какво се случва в европейски глобален план. Така че тази мярка е навременна. Но всички тези цифри, които сега казваме, притесненията са, че в крайна сметка ние сме в активен сезон. Всичко работи в момента, но есента, зимата, например, строителството няма да е толкова активно. Сезонните работници ще са си в къщите. Тогава няма ли безработицата да показва ни други нива? Безспорно, аз сметам, че нашата прогноза, която направихме още в началото на кризата, която не беше почнала в икономически план, която почна в здравен, че до края на годината безработните ще надминат 330 хиляди, говоря регистрираните безработни, те в момента са 277 хиляди точно, да кажем, към днешния ден, е валидна. Ние също смятаме, че песента ще имаме ръст на безработицата. Друг е въпрос, дали може да бъде овладян с продължаване на това постановление до края на годината, само ли трябват и нови мерки. Да не забравяме, че още две мерки всъщност се обсъдиха и от утре всъщност почват да действат. Прослужите 290 лева, които по оперативно право човешки ресурси, пътническия транспорт и туризма ще имат достъп до тях за подкрепа на лицата. Това са 189 лева пари, които ще получат хората и върху тях всички осигурителни вноски, които трябва да направи
работодателя, това са за хора, които са заети също, с тях заедно, за тези два сектора, сума сумарно подкрепата става 80 към 20, ако трябва да бъдем точно, защото имаше много приказки. Стане ли 80 към 20, няма ли да стане? Да. Сега с тази мярка допълнителната може да стане. За същите хора говорим, за едни същи работещи. Плюс това, от 1 юли от утре почва да действа мярка в размер на 160 милиона лева, от които пак са отделени 50 милиона за туризма целево, за назначаване на безработни вече. Не за тези, които са заети в момента, а тези, които са на бюрата по труда, тези 277 хиляди. Вие казвате нещо много важно. И ние чуваме това като оплакване наистина от работодателите. Скъсяване на сроковете за одобрение. Наистина ли има някаква административна тежест? Бавят ли се нещата до степен такава, че вижте, няма смисъл в даден момент? Със сигурност агенцията по заетостта е претрупана. Особено ако сравняваме с тяхната заетост, тяхното натоварване от преди една година. Представете си летните месеци, бюрата по труда преди една година, там не влизаха по двама човека, вероятно, горе ново регистрирани безработни месечно, съвсем така образно говоря. 10 дни плюс 2, плюс още 10 за изплащане, някъде около месец се получава забавене, ако процедурите така протичат по най-бързия ред. Частично може да се скъсат сроковете с електронизация на обмена. Без съмнение, тук и тези, които подават документите, са така също със своите отговорности и компетентност, която трябва да имат. Но и към това, което и господин Димитров каза, да добавя, очакваме стартирането на грантовата схема за средните предприятия, която е с един доста голям ресурс. Не трябва да се опасяваме, защото се чуха такива, такъв момент беше изразен, не трябва да се опасяваме, че мерките са прекалено щедри. Напротив, съседни нам държави, няма да споменавам нито предприятия, нито държавата, но големи предприятия, конкурентни на българските предприятия, вече са получили 40 милиона евро. Еднократна, почти безусловна помощ. Вероятно, тя е в процедура на разрешение и нотификация от Европейската комисия. Но другите държави членки са доста по-щедри от нас. Сега те не са във валутен борд, нямат много от ограниченията, които ние имаме фискални, да речем. Така че трябва, така бих казал, да оценим взетите мерки. А как стоят нещата с кредитирането? Само извинете, нещо важно за туризма, само да спомена. Просто информативно за туризма и за ресторантьорството, хотелиерството отпада задължение, т.е. няма задължение те да доказват заето след използването на средства за продължаване на заетостта. И обяснимо. Те са по постановлението се връщам. Да. И веднага казват риск от злоупотреби. Те са сезонна дейност, знаете, и не би трябвало да очакваме от тях в ситуацията, в която са в момента на кризата, на търсенето на тяхната услуга, да очакваме това задължение от тях. Да, но това, което вие казвате, освен това, отпада изискването да са платили данъци и осигуровки за 2020 година работодателите. Тук има ли някакви подводни камъни? Не. Значи по-скоро текстът е друг. Очаква се съответните длъжници да са предприели мерки за разсрочване. Тоест, първо трябва да са ги начислили, задължително да са ги показали, че ги дължат към да са ги фиска. Да, и тогава имат възможност да ги разсрочат и това да не им се брои като тежест, за да не могат да стигнат до тези средства. Условие, да, което да ги ограничава при кандидатстването. Няколко пъти в нашия разговор казахме, че особено внимание се отделя на хотелиерите и ресторантьорите. А другите сектори, те не трябва ли също да бъдат подпомагнати? И защо се фокусират повече средства? Най-много всъщност се помага към тези, които са най-ощетени. Пътническият транспорт, да не забравим, във всичките му разновидности, автобусен, крайградски, градски, авиационен, т.е. въздушен, воден, също е в така приоритетните и по мярката 290 лева, за която споменахме, че идват оперативната програма човешки ресурси и по която има ангажимент за запазване на заетостта, както и към безработните лица, които споменахме, 160 милиона, няма ангажимент за туризма само единствено, както беше казано, и то в постановлението новото, което ще излезе. Но вижте, всички имат право в момента да се възползват от тея близо 160 милиона за безработните и, както чухме тук, около 500 милиона ресурс по това постановление, ако отговарят на критериите. Те са прости. Трябва да докажат само спад на приходите от продажби, всъщност, че имат 20% най-малко и толкова в този достъп и съответно получават пари. А задлъжняха ли фирмите? Изтеглиха ли кредити? Възползваха ли се от облекченията там? Сега, нямам, разбира се, поглед цялостен и статистика за това как протича кредитирането, включително по облекчените условия, но впечатленията са, че бизнесът се въздържа.
общо взето сме на стендбай повечето предприятия от гледна точка на пазарите, на които продават, перспективите, които имат в краткосрочен план. Така че за нас много важно е всички тези мерки да бъдат допълнени с това, което мисля всички очакваме, план за възстановяване. Пари от Европейския съюз ще се получават срещу конкретни планове за възстановяване и вече повечето държави членки са започнали подготвителната работа. А ние? Макар че не са ясни всички условия. Ние поискахме това още преди няколко седмици, ако се спомните пак в заседание на НСТС и сме заложили няколко десетки мерки, които смятаме, че са релевантни заедно с бизнеса, които коментирахме, ако помните, преди няколко седмици и сме дали на премиера и на цялото правителство около 54 мерки по памет, вече спомням, от които, според мен, повечето от тях са все още адекватни и естествено през юли месец сега ще стане ясно най-накрая какъв ще бъде ресурса, но той като порядък е ясен, като числото не е точен и всъщност не е ясно точно разпределението между заеми и грантове вътре в него, но ясно, че около 12-13 милиарда евро към България ще дойдат в следващите 4 години, точно за възстановяване на заетостта, икономиката като цяло, конкурентните позиции, иновационни сектори и така нататък. Тоест, ние сме неясно. Аз смятам, че три неща трябва да се направят. Първо трябва да продължи да се подкрепя си всякаква инфраструктура. Не говорим само за магистрали и железници. Говорим за ВИК, да речем, за социална инфраструктура, говорим за здравната, която е нужна, образователната и така нататък. Тоест има редица ресурси, тук става дума за милиарди, десетки милиарди левови, които са нужни и никога не сме имали тези пари всъщност. На следващото място трябва непременно секторите, които ще търпят трансформация. Тоест в енергетиката знаете колко много проблеми има. В редица сектори на реалното производство трябва да се модернизира, трябва да се инвестира, дигитализира и така нататък. Тоест тези сектори трябва да се извадят пред скоба. И не на последно място, секторите, в които има възможност за иновационни пробиви. Дали ще бъдем, дай Боже, ще кажа сега в момента нещо, може би, което ще прочи смешно, ние, които ще открием ваксината срещу COVID-19, нали? Дай Боже. Дай Боже, нали? Но подобни пробиви всъщност могат да ни направят златни след това. Тоест, там или някъде другаде, в наука, изследвания, иновации, трябва да има конкретни инвестиции. А в този разговор, особено в контекста на кризата заради COVID-19, къде са чуждите инвестиции? Те изтеглиха ли се? Има ли инвеститори? За съжаление, има такъв процес и той от години и продължава. И аз бих даже споменал, че придобива и някои по-остри форми. И тук големите проблеми, с които се сблъсква не само чужди инвеститор, но и на българските предприемачи и предприятия, това е регулаторната среда. Вчера дори имах среща с предприемач, който смята да се регистрира в работи с щатите и смята да пренесе бизнеса си там. Няма да влизам в конкретни подробности. Проблем е за мен е, че тези случаи зачестяват. На натиск върху бизнеса от много посоки, много често зад това стоят конкретни интереси корпоративни, на конкуренция. В други случаи става дума за един административен рекет. И ако погледнете платежния баланс на страната през последните години, който се публикува от БНБ, ще видите именно изтичането на капитал от България. То, това не е въпрос дори на толкова строга регулация, която трябва да има все пак някакъв контрол, а минаваме в други крайности. Да, именно за това говоря. Да. Вчера, господин Димитров, вие внесохте и една подписка, доста подписи, всъщност са свързани с повишаване цената на нощния труд и извънредния, с такива искания и сумарното отчитане на работното време, но едно по едно. Колко трябва да бъде нощния труд според вас? На 101 хиляди всъщност работещи, членове на двата синдиката, на КНСБ и подкрепа, в 6 месеца преди кризата буквално, ние в февруари месец завършихме подписката, изразиха своята воля, че всъщност първо сумирането и изчисляване на работното време не може да продължава по този начин, по който всъщност закона го е разписал. Всъщност трябва да остане само за непрекъсваеми производства, както казват между другото конвенция 1 на МОТ и директива 2003/88 на Европейския съюз. И двете са обвързващи за наша държава. 20 години сме в нарушение. Това всъщност значи, че хората трябва да работят 8 часа там, където могат да работят 8 часа. Където има наистина нужда от непрекъсваемост. Там тавана трябва да бъде 52 часа на седмица с минимум 36 часа между седмична почивка. Това са синтезираните факти по тази тема. Вторият въпрос. Нощният труд трябва да бъде обвързан към основната заплата. Всички а не доплащания, както е всички доплащания са обвързани към моята заплата, която получавам на даденото място.
и доплащанията за клас, там където се плащат всъщност и извънредния труд, и други плащания са свързани с това колко получавам, тъй като моя конкретен принос и труд всъщност са мери с това какво знам, какво мога и къде работя. Значи, не е общо. Така че тая първа стъпка, която беше направена и правителството прие този подход от 1 януари до година, всъщност да увеличим нощния труд, да стигнем не по-малко левчина на час, е добра стъпка като първа стъпка. Да, но към минималната стъпка. Заплата. Да, но това е към минималната заплата и не върши работа. А за извънредния труд всъщност разговорът е дълъг и не само размера му, колко се полага като брой часове, а и неговата стойност всъщност трябва непременно да подлежи на дебат. Този разговор са обаче работодателите. Какво мислите вие? В този разговор само трябва да участват работодателите. В разговора за сумирането и изчисляване на работното време трябва да участва властта само, тъй като говорим за правни норми, които са вързали държавата. Значи, правните норми ние ги консултираме заедно с синдикатите и сме равнопоставени страни в триъгълната маса на НСТС, ако мога така да нарека, макар че тя е с 4 страни. Извънредният труд. Трябва да започнем от самото му начало, от генезис. На генералната забрана за полагане на извънреден труд, която е преписано в нашия кодекс от съветското трудово законодателство от 22-а година. Практически аз не знам друга държава членка, в която да има генерална забрана за полагане на извънреден труд. Някой казва, че тя смисъл не пречи. Но донече не се полага извънреден труд, нали? Не, той се полага при съответни хипотези. Но забраната за извънреден труд пречи на работодателя да го планира, а на работника да усвои своите трудови права, включително неговото възнаграждение, компенсиране с неработен ден. Така че това е първото, на което ние настояваме, този дебат да бъде отворен. Подчертавам, копи-пейст е текст от 22-а година. Руската федерация го отменила, ние не сме го отменили. Нека да не правим тези внушения. Там, това не са внушения, това е фактология. Закона казва, че независимо от че е забранен, до 150 часа годишно, той се плаща. И задължение на работодателя, законово задължение е да го плаща. Така че това е малко на спекулация. 22-а година на Руската федерация. По отношение на нощния труд, аз мисля, че колегите закъснях. Няма обструкция от работодателските организации за актуализиране. Доста години минах, откакто не е актуализирана ставката за извънреден труд, но подчертавам, че в редица... За нощния иска да кажа, извинявайте, грешка. В редица от браншовите колективни трудови договори, тези на ниво предприятия, имаме ставки, които, да речем, Файц Козлодой, вероятно вече надминават 3 и повече лева на час. Колективно договорене, а не 25 сотинки. Така че ние тук сме подкрепили синдикатите в тяхната инициатива. И става... Трябва да бъде обвързан към основната заплата. Това е нашето крайно виждане и нашата крайна цел. Това, което се постига в момента, между една стъпка. Бих отишъл още по-далеч. Трябва да бъде обвързано с конкретното условие в предприятието и това, което се договаря между двете страни на трудовото правоотношение. Аз давам много често този конкретен пример. Значи не е едно и също в 2 часа в Пирогов, когато докарат някой на парчета в нощната операция на хирурга, който трябва да го съживи, и портиера, който стои отпред, но още той не може да бъде един също, не е така. Да, същността на работа е много, много различна. Но разликата в заплащането, което споменахме, и разликата в минималната работна заплата, впрочем, вие се споразумяхте за това вече да няма универсална минимална работна заплата. Не, вярно. Ние се споразумяхме да договаряме ние помежду си всъщност каква да бъде тази национална минимална работна заплата, която ще бъде валидна за всички. Всъщност и над нея ще надграждаме договарянето на минимални работни заплати или стартови работни заплати по квалификационни групи, персонал, които се разбрахме вече, ще бъдат 3. Това обаче няма ли да е много преговори, сложно това договаряне? Всъщност ние сме в процес на преговори, които трябва да се финализират в пакет. Т.е. всичко, което нищо не е договорено, както се казва, като всичко не е договорено. Okay. Много важно уточнение според мен. Надявам се да не призвикам някакъв дебат извънреден. Валидността на сключените колективни трудови договори към настоящия момент, ние си представим и в бъдещия момент, ще бъде само за представените страни. Това е много спорно, да ви кажа, и това е мнение на Стопанската камера. И на много от другите работодателски организации. Нека да не го влизаме в остър конфликт. Това е ключов въпрос, всъщност, фундаментален въпрос. И половината работодателски организации има друго мнение, това, което беше казано от тях. Ние категорично смятаме, че ако няма договореност, която да стане по някакъв механизъм общо валидна, няма смисъл от всичко това, което приказваме в момента, и ние се оттегляме от тези преговори. Така че няма никакъв смисъл да почнем с това. Значи, това е грешка, всъщност. Има смисъл грешка, да спазваме конвенции, които България ратифицира. Това е фундаментална грешка, така че моля ви да ни я правите в ефир. Не е грешка. Нека да ни я правим в ефир. Много ви моля. Това
това отваря обаче друга тема наистина, която... Не сме довършили този разговор, не го пускайте медийното пространство. Моля ви се, значи аз мога да пускам други разговори. Че можем да го водим на друго. Не, ние ще го водим, защото той е важен. Вие отваряте... Това не е предрешен, искам да кажа. Никакъв случай не е предрешен. Това не може да бъде никакво предварително условие. Категорично. Не, това не е предварително условие. Това е ратифицирана конвенция номер 98 на МОК. Нека да влизаме в този разговор. Всичко е ратифицирано, договорено. Но когато вече разговора се постави на масата, както вие казвате, на преговорите, отново ще говорим, разбира се, за да видим какви са допирните точки. Като завършим какво сме се договорили, ще видим как ще бъде валидирано и към кого ще се вали за същност и как ще върши. Благодаря ви. Благодаря ви и за това участие в сутрешния ни блок.